На 4 август клуба на Синята коалиция на колони 16 в морската столица бе представен пред журналисти кандидатът за кмет на Варна Николай Нетков. Добър ден на всички. Благодаря ви, че сте тук. Искам да благодаря на партньорите от Синята коалиция, че ме подкрепиха, макар да съм безпартиен, и виждат в мен човек, който може да защити дясното пространство, който да даде на варненци възможност да видят алтернатива в настоящото управление, едно дясно, честно управление на град Варна. Няма да ви запознавам с част от моята биография, нито пък с цялото си обращение, тъй като то вече е записано на флашките, вие ще ги видите. Но все пак трябва да кажа няколко думи, защо приех предложението да се кандидатирам за кмет на Варна. Варна отдавна вече ни е градът, за който ние мечтаем. Варна се превърна в дълбока провинция, изпреварена от такива градове като Пловдив, Стара Загора, Бургас, които ни завиждаха не само за географското положение. Преди 12 години предадахме на новия тогава кмет на града една цветуща икономика. В момента тази икономика се намира в океани и депресия. Ние искаме едно честно управление. Едно управление в сътрудничество с гражданското общество. За съжаление, през последните години гражданското общество замлъкна. Отчаяно, че неговия глас не се чува. В своето обращение аз изразявам надеждата, че корпоративният модел на управление трябва да бъде пресечен. Защото ние се срамуваме. Срамуваме се от този начин на управление във Варна, в който общинските съветници са затворници, последствени. Срамуваме се, че с нашите данъци купуват избори за гърба ни. Срамуваме се от улиците, от парковете, от липсата на детски градини и от липсата на надежда в хората. Ние търсим и подаваме ръка на малкия и среден бизнес. Варна е град на предприемчиви хора. Ние искаме да им дадем шанс. Шанс да се развиват при честни и еднакви правила с всички останали субекти в състезанието наречено бизнес. Защото Андрей Луканов ни даде начален равен старт. Но управлението е длъжно да даде равни условия на всички останали субекти в състезанието. И непременно честен ред. Варненският лидер на ДСБ, професор Камбуров, аргументира избора на Николай Нетков за кандидат на Синята коалиция така. Тази кандидатура тежи. Първо, което казвам, с авторитет, второ с професионализъм. За нас един кмет трябва да е професионалист. Човек, който много подходящ да е правист, икономист и така нататък. Ние не можем да поставяме хора, които предварително не са управленци. Управленец лесно не се става. Той трябва да се докаже, да работи. Защото от първия ден, като влезе по най-висока сграда, той трябва да поема кормилото. Да се създава тима, ако той е управленец. А не да разчита, че други ще му решават проблемите, а той ще отсъства от общината. Той е неговия трудов ден, ние смятаме и това го изискахме, започва 6 часа. Той отива из града, обикаля и след той отива на рапорт в 8 часа в общината. Това е основното в съвременните градове в Европа. Той не е чиновник. Той отива в Максуда, на другия ден отива в Аспарухово, минава заранта в 6 часа и половина и след това отива на работа в общината. Това е неговата работа. Ние не искаме показност. Лентички, показност, ръкопляскания, духови музики и така нататък. Ние искаме работа. От сутрин до вечер. Николай Нетков ще бъде водач на листата на Синята коалиция. Останалите места ще бъдат разпределени между СДС, ДСБ и други партии от дясното пространство.